С решение 325 на Министерския съвет от 19 май 2011 година, републикански път 1-5 летище Стара Загора, автомагистрала Тракия, е обявен за обект с национално значение и за национален обект на основание линия 5, точка 62 от допълнителните разпоредби на Закона за устройството на територията и линия 1 от допълнителните разпоредби на Закона за държавната собственост. Имотите, частна собственост, подлежащи на отчуждаване, се намират в землището на село Маджерито и село Загоре, община Стара Загора. Финансирането на процедурата по отчуждаване на имотите се осигурява от Агенция Пътна инфраструктура.